Така, както казах, пациент с хепатит Б съм от доста години и тъй като през цялото това време видях колко неща се промениха към по-добро по отношение на пътя на пациента, но все още има някои неясноти, които затрудняват хората, когато се сблъскат с първоначалния си резултат. Решихме да направим тази едночасова среща с доктор Райков, за да ни обясни малко повече какво се прави, когато имаме положителен първичен тест за хепатит Б и С. Чудесно е, че имаме на разположение някой, който е изключително френдли към пациентите, изключително ангажиран. Аз мога да кажа от личен опит, тъй като съм пациент на клиниката доста време, че доктор Райков подхожда с изключително внимание към детайла и обръща, как да кажа, отделя време да обясни някои доста жизненно важни неща на пациента. Когато един пациент се сблъска с диагнозата хепатит Б или С, той е в шок, има нужда да поговори с някой. Ние сме на среща за тези допълнителни разговори и насоки, но всъщност лекарят е този, който може да отговори на много жизненно важни въпроси. Трябва ли да се лекувам? Как се лекувам и какъв е пътя на пациента? Сега ще му дам думата на него, тъй като той е подготвил една изключително интересна презентация, да ни обясни какви са приликите и разликите при хепатит Б и С за лечението, кога лекуваме хепатит Б, кога го наблюдаваме, какво е фиброскан, какво правим, когато се лекуваме от хепатит С, проследяваме ли го, как го проследяваме, какво правим. В общи линии всичко, което нас ни касае като пациенти. Ето една възможност да се докоснем до един чудесен първокласен гастроентеролог, който пък след това ще отдели време да отговаря на въпроси, ако имате такива. Както казах, това е инициатива по случай Световния хепатитен ден и давам думата на доктор Райков. Здравейте на всички! Много благодаря за тази възможност. Следващия един час да отговарям на въпроси и да дам малко разяснения какво и как се случва при пациентите с хепатит. Знам, че поставянето на тази диагноза винаги идва малко шоково за хората, защото носи много въпроси, много проблеми, много страхове. А, Страхуваме се от тази диагноза и страхуваме се какво хората ще помислят за нас, имайки тази диагноза, ако решим да споделим на някой. Ще включвам презентацията, да кажа, техническия проблем беше от моя страна, разбира се, на работните компютри. Добре, виждате, надявам се. Виждате ли всъщност? Да, вижда се, може би само да сложиш на режим за преглед. Да, Добре. идеално, Добре. чудесно се Full вижда. screen. Добре. Full. Така. Както Ивана спомена, вебинара е по повод Световния ден на хепатита, който на практика малко подраняваме, разбира се. Деня е 28 юли. Днес изкараха от Световната здравна организация новия банер, който върви под наслов It's time for action, т.е. на български време за действие. Ще завърша отново с този слайд към края на презентацията и надявам се, след като отговорим на въпросите, да дадем малко повече информация какво действие и как да направим следващите си действия. Така, като цяло, какво представлява хепатит? Най-общо казано, хепатит представлява възпаление на черния дроб. Какви могат да бъдат причините? Освен вирусните хепатити Б и С, също алкохол, лекарства, други вирусни инфекции, изключвайки стандартния хепатит Б и С, и още ред други заболявания, които могат да дадат отражение на нашия черен дроб. Той е жизненно важен орган с огромен брой функции, един единствен черен дроб, така че е редно да го пазим и да отделяме максимално внимание на него и да си го пазим. Така, по една нова статистика, която точно не е излезе от СЗО, говорят, че с хепатит Б и С в световен мащаб има около 304 милиона души, като смъртта от световен мащаб от хепатит Б и С е 1,3 милиона души ежегодно. Големия процент от тези проценти, 83, се дължат на хепатит Б и доста по-малко на хепатит С, само 17%. Най-вероятно отношение на този процент като съотношение е наличието на новите медикаменти за лечение на хроничен хепатит, с който успяваме да изцяло излекуваме пациента.
Малко в локален мащаб по наши статистики, които не знаем дали са верни, тъй като няма много добра статистика, нямаме от нашата здравна система. С хепатит Б има може би около 20 000 души в България, с хепатит С около 80-90 хиляди. Ако ме питате мен, най-вероятно са доста повече. Какво представлява един вирусен хепатит? Тези, които се занимаваме общо взето в гастроентерологията, са хепатит А, хепатит Б, хепатит С, хепатит Д, хепатит Е и още няколко екзотични буквички, които ги намираме в Азия, Африка, на европейския план, те не са много застъпени. Тези, които конкретно с нас представляват интерес, са предаваните по кръвен път хепатити Б, С и Д. Тези, които се срещат в България хепатит А, хепатит Е, се предават по фекално-орален механизъм, т.е. с мръсни ръце, с заразена храна, нечисти прибори, така че положителното на тях е, че могат да протекат остро, но пък не хронифицират, т.е. излекуваме се от тях и забравяме, че сме изкарали такава болест. Разликата с Б, С и Д е, че те хронифицират. Те влизат в кръвта, влизат в черния дроб и остават да живеят вътре в него месеци, най-вероятно години, десетилетия напред и могат да създадат доста проблеми. Това, което виждате отстрани като картинки, съм представил хепатит С е отгоре, хепатит Б. Хепатит С е малко по-просто като структура и като устройство. Той е РНК вирус с много по-нежна и по-лесно не толкова сложна обвивка от към белтъци. Хепатит Б от друга страна се води ДНК вирус, т.е. неговата генетична информация се интегрира директно в чернодробната клетка и там изваждането е много по-трудно и от това идва съответно и проблемите с лечението на хепатит Б и на хепатит С. Плюс хепатит Б има доста по-сложна обвивка с коров антиген, с повърхностен антиген, с един среден антиген, който също има отношение към репликацията на вируса и това как подхождаме към един пациент според различните кръвни резултати. Как можем да се инфектираме с този вирус? Казахме при контакт с инфектирана кръв. Това става при хора, които използват венозни наркотици, които споделят пеницовки, епроветки, игли и всякакви други неща, които влизат в контакт с тяло и с телесни течности. Това може да стане в болнична среда, за съжаление, все още, най-вече от медицински персонал, когато се ободена заразена игла и не знае, че съответният пациент носи такъв вирус. Може все още да стане в звената за татуироване, при пирсинг, когато не се използват много чисти инструменти или чисти игли. Някои от вас, ако имат татуировки, са си правили, може би са си носили чисти игли и смятат, че това е сравнително безопасно до някъде. Някъде по каналчетата на инструмента, който е над иглата, възможно пак да циркулира вирусни частици и също да носи някакъв риск. Все още е доста голям проблем в България заразяването при зъболекари, колкото и да се следи, да се спазват всякакви правила на антисептика, все още има такъв риск, особено в по-малките градове, да не кажа провинцията, но по-малките градове и по-малките центрове за лечение. На практика при кръвопреливане, при трансплантация на орган вече не се наблюдава, слава богу вече и в България. Всяко кръвопреливане, всеки пациент, който дарява кръв, тя се изследва за основните такъв тип инфекции, хепатит Б, хепатит С, ХИВ, някои други неща. И принципно кръвният център има вече ангажимент по закон да уведомява конкретния пациент дали е излезъл положителен за някаква вирусна инфекция и да му даде поне насока, че трябва да се изследва допълнително. В по-малък процент заразяването с хепатит Б и С може да стане при сексуален контакт с инфектирано лице. На риска от това да се случи, когато се използва предпазно средство презерватив, практически се свежда до почти нула. И много рядко при естествено раждане също може да стане заразяване с вирусен хепатит. Какви могат да бъдат симптомите на един хепатит? В началото, когато е по-остра инфекцията, т.е. съвсем скоро сме се заразили, това може да бъде температура, умора, болка в ставите, болка в мускулите, липса на апетит, гадене, коремни болки и вече малко по-специфично тъмна урина, светли или сиви изпражнения, пожълтяване на кожа и очи. Лошото при тези вирусни хепатити е, че в повечето случаи, ако имаме такива оплаквания, решаваме, че може би е най-обикновена респираторна инфекция, духът ни е климатик някъде, пътували сме, изпотили сме се
имаме някакви мимоходни оплаквания за няколко дни, те изчезват. Вече ако видим тъмна урина, светли изпражнения, това вече е малко по-особено състояние. Хората обръщат внимание, нещо различно от нормата и вече тогава могат да потърсят медицинска помощ и да установят, че евентуално има такава остра инфекция. Но при хепатит Б и С този тип остро протичане с промяна в урината, промяна в света на изхождането, жълтеницата, много рядко се наблюдава в много малък процент от случаите. И именно за това отивам на следващия слайд. Долу ще видите в кавички тихият убиец. От много години се използва тази, биха нарека, крилата фраза, но на практика е такъв. За съжаление, много пациенти идват при нас директно в стадия на цироза. Това е риска на дългогодишната инфекция с хепатит Б и с хепатит С. Бъдейки в тялото години наред, поне 15, 20 или повече години, те постепенно предизвикват едно леко, слабо възпаление, което само по себе си в началото не е чак толкова опасно, но натрупвайки се с годините и с десетилетията, това слабо възпаление започва да се увеличава и в един момент започва да променя структурата на черния дроб, докато след години настане фаза на цироза и много хора разбират, че са болни от хепатит Б или С, когато вече установят, че има цироза и започнат да търсим откъде е тази цироза. Друг основен риск при вирусните хепатити е риска от първичен чернодромен рак. Това е малко по-особена форма на ракова болест. Тя е строго специфична за черния дроб и може да се прояви не само когато има цироза, тя принципно е естествена прогресия на една цироза след години наличие на такава, но все повече виждаме етап, когато пациентът е здрав, без цироза и се появява рак, което за нас става все по-голям проблем, защото много по-трудно започваме да следим и да търсим кои пациенти трябва да го наблюдаваме по-стрикно за рак, кои трябва да следим за цироза. Именно тук идва и тихият убиец. Години наред носим вирусна инфекция, която не знаем, че имаме, защото можем да нямаме абсолютно никакво оплакване и след 20 години носене на такава вирусна инфекция да стигнем при лекаря директно с цироза. Какво можем да направим като изследване да търсим имаме ли вирусна инфекция или не? Най-базисните кръвни изследвания, това е ХБС антиген, това е носителство на повърхностен антиген за хепатит Б и анти-ХЦВ. Антитела срещу вируса на хепатит С. Това са основни кръвни изследвания, правят се на практика в абсолютно всяка клинична лаборатория. Не струват пари, принципно, защото скоро имаме програма за безплатно изследване, за което ще кажа след маничко. Но това са двата основни показатели, които трябва да търсим. Като допълнение към тях, допълнителни серологични изследвания могат и трябва да се пускат, когато вече имаме положителни изследвания за хепатит Б, т.е. ХБС антигенът е положителен. Тогава се пускат антиген, корантиген и различни видове антитела. Това вече е работа на вашия гастроентеролог и хепатолог, който ще се занимава с вас, да ги изследва и да прецени на какво ниво е вашето заболяване. В допълнение винаги се изследват биохимични, чернодробни показатели, асат, алат, билирубин и други неща. Няма да влизам в големи подробности. Урината също влиза в диагностиката, когато е особено остра инфекцията. Връщам се на програмата за изследване. Националната ни програма за превенция и контрол на вирусни хепатити съществува от съвсем скоро, може би 1-2 години. Ние сме последната страна в Европейския съюз, разбира се, която направи такава програма. Години наред гастроентерологичната общност се бореше да се осъществи такава програма и все пак, в крайна сметка, има някаква полза от тази борба, която вече включва безплатен скрининг за хепатит Б и С във възрастова група от 40 до 65 години на абсолютно всеки пациент. Принципно, съвета ми, ако сте под или над тази възраст и все пак желаете да се изследвате, отидете при личния лекар или ако той не ви пусне директно направление, поне си поискате направление за един гастроентеролог. Гастроентеролога може има право да ви пусне безплатно такова изследване, да си направите такъв скрининг. Добре, мога ли само да се включа? Да. По националната програма всъщност има безплатни изследвания в регионалните здравни инспекции.
Така че аз това го разбрах наскоро, че по национална програма са закупени такива бързи тестове. Там няма ограничения във възрастта. Вероятно има ограничения в бройката, в някакъв момент ще се изчерпят, но към момента, дори днес разговарях с Министерството, заредени са всички регионални здравни инспекции, така че там хората, които не попадат в тази възрастова граница, всъщност могат да отидат също да се изследват. Супер. И аз не Ето го знаех това е това, и аз сега информация, го която никой научавам. не знае. Да, явно никой не знае. Да. Да, може би трябва да има Затова някаква исках да информационна добавя, кампания, извинявай. някаква реклама да пуснат по Да. телевизията за Ами, малко повече информация. ние им правим реклама в момента, така че Не, това е. не, не, Извинявай, че те абсолютно прекъснах, но не. да, беше важно да го кажа. Да. Да, абсолютно. Благодаря ти за прекъсването. Така, целите на програмата. Да намалим заболяемостта от вирусни хепатити с 45% и съответно да намалим и смъртността с 90% до 2025 година, т.е. до след 6 месеца, 5 месеца. Дай Боже, ще работим по въпроса, дано стане. Целта също ще бъде постигане и задържане на вакцinaционния обхват на 95% с трети прием на вакцина срещу хепатит Б при деца. Принципно в националния календар за вакцинации хепатит Б съществува от 1992 година, горе-долу като всяка друга страна, белите страни, поне Европа, САЩ, дори в Азия наскоро разбрах, че в Китай също от 1992 година правят масови вакцинации за хепатит Б. Така че родените след 1992 година обикновено трябва да са вакцинирани. Ако не знаят какъв е статусът на тяхната вакцина, могат да си направят изследване на ниво на антитела и ако те не са достатъчно високи, може да се направи бустерна доза, която също може да се осъществи при личния лекар. Друга цел на тази кампания е постигане на 100% безопасност на дарената кръв. За това говорихме преди малко. Всеки дарил кръв се изследва за такъв тип вирусни хепатити. И нещо, което аз ще добавя от себе си, че всички пациенти, на които сме установили, че имат хепатит Б, искаме да ги проследяваме. По-късно ще разберете защо. И всички пациенти с хепатит С да се опитаме да ги излекуваме. Влизаме малко в конкретика, конкретно хепатит С. Какъв е пътя на един човек, който се оказва с положителни антитела и какво трябва да правим от тук насетне? Как сме стигнали до положителните антитела, тези анти-ХЦВ? Те ни показват, че някога нашия организъм се е срещал с този вирус. Това директно не значи, че той е хронифицирал и че е влезъл в нашия черен дроб и че реално сме болни от хепатит С. Съвета ми е, минете през личния си лекар, покажете му резултата и го помолете да ви прати на гастроентеролог. Почти всяка голяма болница в България си има клиника, има си специализирани гастроентеролози, които могат да направят следващите стъпки в тази диагностика и да ви помогнат в пътя за лечение, ако такова, разбира се налага. Следващата стъпка, след като знаем, че сме се срещали с този вирус и сме с положителни антитела, трябва да се направи изследване на вирусната репликация. Това е PCR за хепатит С, който се прави от кръв. При няколко години с COVID, знаем, PCR се изследваха навсякъде, там се бъркаше в носа с ни гадни пръчици в устата. Това е кръвно изследване, но горе-долу същият начин на изследване се използва. Търсят се вирусни частици, които циркулират в нашата кръв. При положителен такъв резултат, съответно значи, че вече вируса е хронифицирал, че сме болни от хепатит С и трябва да се доизследваме допълнително и да направим стъпки към лечение. Част от тези допълнителни изследвания е определяне на вирусния генотип. Това има отношение по-скоро за нас, за проследяване и да изберем подходящия медикамент, с който ще лекуваме. Трябва да направим задължително оценка на чернодробната функция. Това също е работа на вашия гастроентеролог. И след това, след тази група изследвания, вирусен товар, вирусен генотип, оценка на чернодробна функция, се кандидатства за терапията. Това кандидатстване пак зависи от вашия гастроентеролог. Една купчина документи, които се попълват и се изпращат към здравната каса. Целта принципно е и проверята на здравната каса, че всеки пациент, който е с доказана хепатит С инфекция, подлежи на лечение. Някои пациенти, това са пациентите с цироза, подлежат с малко по-голям приоритет, тъй като при тях сме сигурни, че болестта е от много дълги години и вече е дала осложнението цироза. И тя гледаме и излекуваме малко по-спешно и малко по-бързо.
Единственото изключение от това правило, че всеки трябва да се лекува, е пациентите, които имат наистина авансирала онкологично заболяване. Тоест говорим за много напреднал рак с много метастази. В тези случаи е преценка на лекаря и съответно на комисията в Здравната каса дали би одобрил такъв тип терапия. Конкретно, когато стигнете до гастроентеролог, какво представлява оценката на вашия черен дроб и на чернодробното заболяване? Това представлява на първо място кръвни изследвания. Трябва да знаем дали има завишение в кръвните показатели, АСАТ, АЛАТ, билирубин, ГГТ, алкална кислота, албумин. Това са основните базисни показатели. Правим абсолютно задължително ехография на черния дроб. Тя ни показва началната структура на дроба, неговият размер и съответно дали няма някакви зони вътре в дроба. Конкретно при хепатитите търсиме, както говорих малко по-раничко, говорим за чернодробен рак, защото понякога абсолютно може да се презентира пациента с вирусен хепатит и с чернодробен карцином. Следващата стъпка, която е много важна, е оценката на нивото на чернодробна фиброза. Тя оценя структурата на дроба и евентуално дали имаме не абсолютно дефиниран преход към чернодробна цироза. Това може да стане по неинвазивен начин с изследване, което се казва еластография. Те са няколко вида, транзитна еластография или така наречения фиброскен, ще видите снимка след малко, 2D Shear Wave. Това са неинвазивни методи. Те са подобни на ехографа, т.е. те са безболезнени, абсолютно безвредни, могат да се повтарят колкото пъти искаме и не носят никаква вреда за пациента. И са сравнително достъпни вече. В допълнение се изследват биомаркери, най-често това са FIB4 и ЯПРИ. Това е един скор, който се взима от кръвите показатели, АСАТ, АЛАТ, години и кръвна картина. Малко повече информация искам да дам за фиброскена. Това е апарата, който измерва чернодробна плътност. В световен мащаб може би е той най-валидираният метод. С него разполагаме и в нашата клиника, но има и разбира се в доста други клиники вече. Неговата цел е да измери количеството на натрупани мазнини в черния дроб, съответно стеатозата или омазняването, както и плътността на дроба. Изкарва ни го в конкретна цифрова стойност, според която имаме скали, интервали и там преценяме каква е степента на омазняване и каква е степента на фиброза на дроба. Пак ще кажем, че фиброскена е неинвазивен, бърз, безвреден, неболезнен, много добра информативна стойност ни дава и той е иновативен метод като алтернатива на чернодробната биопсия. Това е много важно, тъй като преди няколко години всеки пациент, който беше с вирусен С хепатит, трябваше да бъде биопсиран, за да можем да пуснем документи за кандидатстване за терапия. Слава Богу, последвахме примера на останалите европейски страни, това като изискване отпадна и вече биопсии за лечение на хепатит С не се налагат. Правим единствено и само неинвазивна оценка с фиброскен, ехограф и тези кръвни марки, които показахме, FIB4 и АПРИ. Направили сме фиброскена и накрая ще ви кажем, при вас фиброзата е еди колко си. Тя може да варира от 0, 1, 2, 3 и 4. Съответно, колкото по-висок е този скор, толкова по-увреден е нашия черен дроб и толкова по-сериозно е заболяването. 0 и първа степен се водят абсолютно нормални. Те понякога даже като резултат ги даваме в абсолютно един интервал. Втора степен на фиброза значи, че вече има някакво начално увреждане на дроба, той е станал по-плътен, малко по-увреден. Трета степен е вече с напреднала фиброза. Тук вниманието ни много силно започва да се заостря и тези пациенти след това трябва да продължат на малко по-стриктно проследяване. А при F4 приемаме, че вече пациента е с чернодробна цироза и там подходът вече е съвсем различен. F3 и F4, последните две стойности на фиброза, налагат провеждането на гастроскопия на хранопровода и на стомаха според изискванията на Здравната каса за започване на трансфер хепатит С. Целта на тази гастроскопия, знам, че като чуват хората, че трябва да правят такова изследване, винаги са стреснати, знаят, че е гадно, неприятно изследване, което не искат да си правят и обикновено винаги се убеждаваме известно време, че трябва да го направим, че иначе касата много често връща протоколи точно за това и пак трябва да дойдат пациентите до клиниката, да направим изследването, да кандидатстваме още един път и се губят
няколко седмици или месеци даже, просто изчакване. Целта на това изследване, както казвам всички мои пациенти, е да видим наистина увреден ли е този дроб и отвътре на практика. Целта на гастроскопията е да види едни специални разширени вени по хода на хранопровода. Те могат да ни говорят за напреднала болест, чернодробна и цироза. Това е много важно, тъй като тези разширени вени носят риск от пукване и буквално обилно масивно изкривяване от кръвнопровода с повръщане на кръв, тъмни материи, изключително неприятно усещане и за пациентите, и за нас лекарите. Правим гастроскопия, ако пациентите имат висока фиброза или цироза. Препоръката е след това за много стриктно проследяване на тези хора. Всеки 6 месеца те трябва да се проведат при своя гастроентеролог, да направят ехограф и да направят кръвни изследвания, евентуално туморни маркери. Целта е, че тези пациенти с по-напреднала фиброза носят риск от малко по-високи процент шанс да направят чернодробен рак. Именно за това трябва да ги проследим малко по-често, защото установим ли ранен чернодробен рак, той е напълно лечим. Когато е с малки размери, имаме начини, по които можем да го лекуваме. Няма да влизам в големи подробности, знам, че не е конкретната тема на днешния ден, но просто искам да го спомена. Ранната диагностика е изключително важна. Можем да предприемем операция, можем да предприемем аблация, т.е. изгаряне с ини антени през кожата. Можем да започнем терапия през устата, ако е малко по-голям тумора на размера. Но имаме с какво да го лекуваме този карцином, ако го установим рано. Ако са до 3 лезии, до 3 см, много рано можем да го хванем, да го излекуваме и хората да си живеят спокойно и да се проследяват дълги години без да се опасяват от нещо друго. Минали сме всичките тези процедури по кръвни изследвания, ехографии, еластографии, не дай си Боже, гастроскопия и стигаме вече до взимането на лекарства. От съвсем скоро, няколко години, сме в ерата на така наречените директно действащи антивирусни медикаменти. Те са доста голяма иновация в медицината. При няколко години се шумеше почти на всички медицински форуми, как това е нещо изключително вау. И наистина е така. До преди години наред всякакви вирусни хепатити реално са предполагали, че не могат да бъдат лекувани. Или лечението е било с много тежки медикаменти, с инжекции, интерферон, с много тежки странични ефекти и с много ниска успеваемост. Новите лекарства, с които вече разполагаме, абсолютно всичко, каквото има в останалата част на Европа, в Щатите, имаме и в България. Лекарствата са под формата на таблетки, пият се през устата, пият се всеки ден в рамките на 8 или 12 седмици. Защото са 2-3 медикамента на пазара. Избора зависи от нивото на чернодробно увреждане, от кръвните показатели. Като хората с цироза, тази терапия може да бъде удължена и до 24 седмици, т.е. 6 месеца, те да приемат противовирусен медикамент, за да могат да изчистят вируса. Предполага се, че пациентите с цироза, изчистването на вируса от черния дроб е малко по-трудно, затова се налага малко по-дълъг етап на терапия. Считаме за абсолютно безопасна. Като терапия трябва да внимаваме с смесването с някои други медикаменти, но това винаги го уточняваме преди да започнем такова лечение. И успеваемостта, която постигаме, е около 95%. Средно. Казвам средно, защото хора, които нямат цироза, на практика стигаме 100%. Всеки, който е дошъл, сме успели да излекуваме. Малко по-ниския процент с цироза. Там казахме, че когато дроба е увреден, лекарството не е чак толкова ефективно. И там процентите са малко по-малко, може би над 85-90, но пак доста висок процент. Това, което искам да вметна, не съм го написал никъде като удивително, сега се сещам, че трябваше да го напиша, да е черно на бяло с удивителна. Тези лекарства са директно действащи върху вирусната частица. Те не лекуват черния дроб по никакъв начин. Ефекта на ползотворност върху дроба идва от това, че махаме вируса, който предизвиква възпаление и след съответно увреждане. Тези лекарства конкретно нямат ефект върху дроба. Тоест, изчиствайки вируса, ние помагаме дроба да се възстанови в някаква степен, но сами по себе си няма такъв ефект върху конкретния черен дроб. Това повтарям, защото е много често срещан въпрос. Кандидатстването за терапия
След като сме направили всички тези подготвителни изследвания, става с протокол към Здравната каса. От, може би, една година вече кандидатстването е изцяло електронно и подготвянето на документа става от нас. Подготвяме документи, изпращаме към Здравната каса. Там има специална комисия, която се събира един-два пъти в месеца, събира документи, разглежда ги и съответно одобрява или отхвърля едно лечение. Когато се подадат документи към Здравната каса, вече излиза един национален рамков номер, с който може да се проследява през сайта на НЗОК и пациента да види на какво ниво е неговото разглеждане на документи. Но законовият срок, в който трябва да има някакъв обратен отговор от касата е 60 дни. Обикновено как процедира касата? Ако всичко е минало благополучно, протоколът е одобрен, ние сме подали телефон на конкретния пациент към касата и самата здравна каса звъни пациента, казва: здравейте, кандидатствали сте за лечение с хепатит С, одобрени сте, моля свържете се с лекуващия лекар и с лекуващия гастроентеролог. И оттам насетне щастие за нас, за пациентите и започваме терапията. Когато излезе въпросния протокол, той е в електронна форма, той е валидиран от здравната каса. Вашата работа е да отидете при личния лекар, който вече може да види протокол електронен, да ви даде рецепта за конкретния медикамент. С електронната си рецепта отивате при някоя голяма, съветвам ви, аптека, защото са скъпоструващи медикаменти, малки локални аптеки не винаги искат да се занимават с такива медикаменти, така че избират си една голяма верига, отивате там. Взимате медикамента от здравната, от аптеката и започвате да пиете таблетка през уста. Най-добре е да се чуете с вашия гастроентеролог, да ви каже как да го пиете, колко време да го пиете. Това, което съветвам аз, обикновено сутрин, след закуска, за да и абсолютно всеки ден. В смисъл, един ден да изтървете, да забравите, не е фатално. Въпросът е да няма някакви големи дупки, примерно да пиете 5 дни, после 10 дена да не пиете, после пак да почнете медикаменти. В този случай не можем да гарантираме, че ще има достатъчно добър ефект и ще ме би лекували от вирусния хепатит. Като странични ефекти, това също не съм го упоменал, защото на практика се понасят изключително добре от пациентите тези медикаменти. Единствено първите ден-два може да има някакъв лек времен дискомфорт и затова съветвам да е след закуска лекарство. Това на практика минимизира шанса да се усети каквото и да било като някакво негативно усещане след приемането на терапия. Какво значи излекуване от вирусен хепатит? Изпили сме си лекарствата, дали 8, дали 12 седмици, зависи от конкретното лекарство, което изберем за вас. Оценката за това дали сме ги излекували става на третия месец, след като сте приключили цялата терапия. Това е дефинитирано от европейските асоциации и от Американската асоциация като траен вирусологичен отговор. Той се оценя с изследването на този PCR, с който сме доказали, че всъщност сте болни от това заболяване. Ако той е отрицателен, на третия месец, след като сме приключили терапията, ви обявяваме за излекуване. Нещо, което е изключително важно, PCR-а, този вирусен товар, е изследването, което трябва да пускаме. След това за проследяване. Ако искаме да се следим след една, две, три, 5 години след като сме приключили лечение, пак изследването, което трябва да пускаме е вирусния товар. Тъй като антителата ще останат положителни абсолютно до животно. Антителата, те са реакция на нашата имунна система към конкретният вирус и тях не можем да ги изчистим. Тези медикаменти нямат ефект върху нашата имунна система и не могат да изхвърлят антитела, които вече са налични в нашия организъм. Също много важна точка е, че можем отново да бъдем инфектирани. Тоест, излекуването един път от вирусен хепатит не значи автоматично предпазване за бъдеще, докато сме живи. Тоест, това не е нещо като ваксина. Излекувани сме един път, можем да се заразим и втори, и трети, и четвърти. Разбира се, по-рядко се случват многократните инфекции. Те по-често се срещат при хора, които евентуално употребяват дози наркотици. Там рискът е малко по-голям. Но предпазването е превенция. Това. Така че, в практика, един най-обикновен човек, който установи хепатит С инфекция и спие лекарството, да се зарази втори път е астрономически шанс. Толкова за хепатит С. Минаваме в хепатит Б. Една схема, която няма да влизам в много големи подробности.
Конкретно искам да видите просто кривата на ХБС антигена, този, който казахме в началото на разговора, че антигена, който трябва да изследваме, да видим дали има вирусна инфекция евентуално, и антителата към повърхностният антиген за хепатит Б. Тези два показателя са абсолютно задължителни при една начална диагностика за вирусна инфекция. Виждате, че те стават положителни между 12 и 16 седмица, т.е. на 3-4 месец, след като сме имали контакт с този вирус. Така че повече подробности няма да влизам, но тези два показателя задължително трябва да се изследват. Така, имаме положителен S антиген, имаме положителен core антитела. Какво правим? Отивате отново при гастроентеролог, аналогично на хепатит С, изследва се вирусен товар за хепатит Б, пак е същото изследване, само че този път търсим ДНК на хепатита, не РНК, както при другия хепатит. Правим оценка на този антиген, дали е активен или дали нашия организъм успява да образува вече антитела към него. Това ние наричаме сероконверсия и когато първото е отрицателно, второто е положително, значи, че дава ни малко допълнителна информация дали това е малко по-стара инфекция или по-нова инфекция. Какви са симптомите при хепатит Б? Подобно на С. Можем да нямаме абсолютно никакви оплаквания, дори при остра инфекция или след 20 години носене на вируса. Ако има някакви оплаквания, те обикновено са в по-острия момент, първите седмици след заразяването. Те също включват треска, умора, мускулни ставни болки, промяна в апетита, гадания, повръщания, отново пожълтяване, промяна в света на изхожданията. Това са пак неща, които ще направят впечатление на хората и ще потърсят някаква медицинска помощ, надявам се. Но като цяло отново се връщаме на тихият убиец, Б-то и С-то, почти без оплаквания при заразяване, дори в първите седмици, а след години на практика никакви оплаквания. Кои пациенти се лекуват? Тук влизам малко вече в подробности, защото хепатит Б е малко по-особен като вирус и като държане, защото той се интегрира в чернодробната клетка директно в нейното ядро и живее там на практика завинаги. Все още нямаме нещо, което да извади ДНК-то от чернодробната клетка и да го елиминира по някакъв начин. Може би някога ще стигнем и до там. Така, пациенти, които са с антиген положителни, имат вирусна репликация над 2000 единици, когато имат завишен алат с умерена фиброза. Абсолютно задължително подлежат на лечение. Всички пациенти, които са с цироза и с положителен вирусен товар, дори и под 2000 единици, и независимо от нивото на алат. Абсолютно всеки пациент с цироза и Б хепатит подлежи на терапия. Всички пациенти, които са с вирусна репликация над 20 000 и поне 2 пъти над горна граница на алат, независимо от нивото на фиброза. Пациенти, които са над 30 години, имат този положителен антиген с висока виремия, но нормални нива на алат. Те също трябва да бъдат лекувани. Всички пациенти, които са с антиген положителни, с фамилна история за чернодробен карцином или цироза, също подлежат на лечение. Споменавам ги, защото с комисиите в касата винаги спориме малко за тези показатели, нали, кое, как, кога, и са много специфични изискванията, кога започва лечение, защото много често се появяват пациенти, които имат много ниска вирусна репликация под 2000 единици, нормални нива на алат, ниски нива на фиброза. Те на практика не подлежат на лечение, единствено само на проследяване. Малко по-късно ще кажа какво точно трябва да е проследяването при тези пациенти, с които сме решили, че ще се наблюдаваме и не са все още за противовирусно лечение. Отново трябва да направим оценка на черния дроб. А съжаление тук обаче все още не сме успели да се преборим с здравната каса да отпадне изискването за чернодробна биопсия. Тук принципно, когато кандидатстваме за терапия за хепатит Б, трябва да направим биопсия. Това все още е като изискване и касата в повечето случаи го търси като конкретно изследване. Разбира се, за всяко право има изключение. Пациентите, които знаем, че имат цироза, не подлежат на такава биопсия. Там можем да докажем болестта по други начини. Пациенти, които имат много придружаващи тежки болести, примерно с инсулти, инфаркти, пият две лекарства за разреждане на кръвта, при тях риск от една такава биопсия е много висок и в тези случаи обикновено можем да заобиколим това правило. Но като цяло все
е в изискванията. Надяваме се, че скоро ще отпадне и то като задължително изискване, но кога и как не се знае. Каква е ролята на еластографията? Бих казал на този етап, поне в България, нейната роля е с цел проследяване. Биопсията ни дава ниво на фиброза с конкретни скорове, пак в 1, 0, 1, 2, 3, 4, но толкова една биопсия на пациент в началото на терапията и без повече такива инвазивни манипулации. Оттам след проследяването го правим малко като за хепатит С, с ехограф, с еластография, фиброскен и с кръвни показатели. Какво е лечението за хепатит Б? Терапията се води нуклеозиден аналог. То действа като спира размножаването на конкретния вирус, но не може да го унищожи, подобно на лекарство за хепатит С. Ако помните, лекарства за хепатит С се водят директно действащи противирусни средства, защото пречат на самия вирус. Докато тук просто спираме размножаването, не можем да изчистим самата вирусна частица от чернодробната клетка. Терапията е аналогична, с по една таблетка на ден, независимо закуска, вечеря, когато е удобно на човек. Обикновено е добре да е горе-долу на 24 часа, т.е. ако свикнете да е вечер след вечеря, значи тогава. Кандидатстването отново става по електронен начин, отново документи се подготвят от вашия гастроентеролог, разглеждането на документите отново е около 60 дни. Одобрението отново отива при личния лекар, здравната каса се обажда на пациента, казва одобрен сте, отиваме при личния лекар, изписва се терапия и започваме да пием медикаменти. Какво е проследяването? Тук, защото лечението не е с конкретен край, тук терапията се провежда месеци, понякога години наред. Реално е почти винаги години наред терапия. Протокол, който минава през здравната каса, е с давност 6 месеца. Обикновено се взима месец за месец, подобно на другите лекарства, които се изписват за пациентите за други хронични болести, и се взима ежемесечно от аптеката. Когато този протокол изтече, пациентите подлежат на проследяване, т.е. идват в клиниката, правиме проследяващи кръвни изследвания, т.е. следим нивото на вирусния товар, количествения тест антиген, правим туморни маркери, правим задължително ехография. Целта на това проследяване не е защото искаме да тормозим хората да ги будем на 6 месеца и да ги разкарваме чисто по администрация и да ги пращаме напред-назад. Идеята е да правим скрининг. Защото казахме, че тук излекуването не е за няколко месеца, а е дългогодишна терапия. Световното правило на всеки 6 месеца да проследяваме черния дроб и да търсим чернодробен рак. Както казахме, ако го открием рано, можем да го излекуваме успешно. Някои хора след няколко месеца, по няколко години решават, че може би трябва да си спрат терапията, решили се, чувстват се дълги месеци и години наред, омързваме да пият медикаменти, да ходят по лекари, да ходят до аптеката всеки месец и спират лекарството. Това силно не го препоръчвам, тъй като спирането на тази терапия може да доведе до реактивация на вирусен Б хепатит, който да е остър, фулминантен и да стигне до чернодробна достатъчност, че дори някога и до смърт. Така че целта ми не е да ви оплаша, нали, да не започнете да се лекувате, но започнете ли да се лекувате, имайте отговорността към себе си и към собственото си здраве. Това е терапия, която наистина се дава дълги години и ви пази от осложненията цироза и от рак. На фона на тази терапия риска да се стигне до цироза и особено чернодробен рак е почти толкова, колкото здравите хора, които не носят вирусен хепатит в тялото си. Така, тези пациенти, които сме решили, че все още не подлежат на терапия, аз обикновено правя еластограф, т.е. фиброскен един път в годината, ехография също на 6 месеца. На всеки 3 месеца световното правило е изследване на САТ и на ЛАТ и на 6 месеца PCR за хепатит Б. Ако в някои от тези проследявания нещо ни притесни, а САТ и ЛАТа се повишат, вирусният товар се покачи като стойност, еластографското изследване дава по-висока стойност при следващи изследвания, всеки един момент, ако покрие пациента критериите, можем да започнем терапия и да стартираме лечение. Така, вървим към финал. С 2 думи, излекуване за хепатит С. Да, задължително. Всеки пациент, който намерим, го лекуваме и ще го излекуваме на практика с успеваемост 100%. При хепатит Б
Също всеки, който има хепатит Б, или почти всеки, ще го лекуваме или най-малко ще го проследим, но няма да можем абсолютно да го излекуваме и да кажем честито, излекуван си, няма да се виждаме повече. Някой ден, надявам се, този момент да дойде. Има страшно много проучвания от фармацевтични компании за медикаменти, терапии, които целят именно такова излекуване като за хепатит С финално. За сега все още нищо не е одобрено. Дай Боже, някой ден, след 5-6 години, да имаме такава възможност, такава терапия. И за финал, връщам се на началния слайд. Време е за действие. Какво действие? За пациентите. Изследвайте се. Дали ще, както каза Силвана, в рези, дали при личния лекар, дали отидете при гастроентеролог, един път поне се скринирайте. Скринирайте себе си, скринирайте близките си, познатите си. Няма да ви отнеме много време. Едно боткане, взимане на кръв, но пък след годините напред може би спести много главоболия и много здравни проблеми. Действие за нас като лекари, като здравеопазна система, да бъдем по-активни, повече да търсим пациентите, да сме по-мили с тях, да им обръщаме повече внимание, да отговаряме на въпроси, колкото и каквито имат. Горе-долу, мисля, че е това от мен като take-home messages на този етап. Просто проследявайте се, следете се, имайте доверие на вашите лекари. Ами аз искам да благодаря за чудесната, супер изчерпателна презентация. Аз май повече време ми отнема, отколкото трябваше. Да, не, аз мятам, че е изключително полезно. Всъщност ти обхвана доста от, макар че хепатит е абсолютно необятно поле и конкретно за хепатит Б може много да се говори, защото там нещата са много по-сложни, отколкото при хепатит С. При хепатит С, за Абсолютно. щастие, можем да постигнем пълно излекуване, но при хепатит Б не е така. И всъщност аз искам да те попитам, тъй като много често, когато комуникирам с пациенти или с хора, които са се излекували, те не могат да разберат как така са изчистили спонтанно вируса. А пък всъщност аз ги съветвам веднъж годината все пак да минават един ехограф, защото доколкото съм запозната според препоръката на СЕЗО, въобще всичките гайдлайни, това, че един човек е спонтанно излекуван от вируса, не означава, че той не може в някакъв момент да се окаже в състояние на реактивация. Това най-вероятно е изключително рядко и е добре да посещава гастроентеролог, за да се проследява. Аз имам няколко въпроса, ще дам и възможности на хората в чата, ако искат да попитат или направо директно да се включат. Благодаря ти още веднъж за изключително хубавата и сърдечна и въобще така с чувство правена и презентирана тема. По отношение на изискванията за лечението, смятам, че много неща се постигнаха през последните години за хепатит С. Най-малкото успяхме да премахнем биопсията за хепатит С съвместно с лекарската общност много силно така, как да кажа, колаборация се получи между лекари и пациенти и за щастие хепатит С вече не се изисква биопсия, за хепатит Б обаче е съвсем различно, така че наистина се надявам скоро време и това нещо да претърпи обрат. Надявам се да не се стига до, Много надявам силно се се да не се надявам да стига до стане. дела, защото за мен лично като пациент с хепатит Б е непонятно при положение, че всички клиники почти разполагат с фиброскан и той дава толкова много повече гъвкавост за вас, лекарите, пък да не говоря на пациента какво му се спестява. Не мога да разбера защо все още биопсията остава, но да кажем, че това е друга тема. Не искам и да захаросвам нещата при хепатит С, защото с тебе знаем всеки дневно колко пациенти биват отлагани от касата, къде по съществени, къде по несъществени причини. Казвам го не защото искам да откажа пациентите да се лекуват, а заради това просто да проявят търпение, да не се отказват. И когато един протокол бъде отложен, всъщност да са проактивни, да се свържат с лекарите си, да не се отказват, ако трябва да пишат жалби, когато това е несъстоятелно отлагане, но просто да проявят търпение, да знаят, че не става от днес за утре. Наистина, това са скъпоструващи медикаменти, касата гледа всичко под лупа. Някога да кажем, че не се спазват изискванията, но това не е моя работа да съдя в момента. Просто пациентите трябва да са активни и да не се плашат от това, че трябва да изчакат няколко месеца. Всъщност, накрая резултата си заслужава, защото ще се излекуват. Моля, не се отчаивайте. Дори да ни върнат един път и втори път, връщаме се пак и пак, докато не се преборим и нали, Да, покрием всички задължителни критерии. Да, не така. се обезверявайте, че
в крайна сметка винаги успяваме. Дори с Така малко е. перипетии. Така е. Аз искам просто да попитам дали сред нашите зрители има въпроси. Сега е момента да попитате, защото аз имам още няколко въпроса, но първо бих искала да дам възможности на Ако някой от може вас. да се включа, добър вечер. Да, здравейте. Добре. Здравейте. Към доктора ли да се обърна? Да, Благодаря. Да, Ами, здравейте, докторе. Аз искам да попитам, че от 3 години някъде съм с хроничен хепатит Б и от една година ХБ, ХБСАГ ми стана отрицателен. Мгм. С вече 3 поредни изследвания на PCR ми показва, че не се открива. Уместно ли е да ми бъде спряно лечението, тъй като нямам антитела положителни? Анти-ХБС. Анти-ХБС още не е положителен, но ХБС антиген е станал отрицателен. Така ли? Да. Значи, вие Да. сте от редки случаи, където можем да обмислим смяна. И Да, редно е така ми наистина да. казах. Мгм. Казват ми, че много рядко се случва това нещо, обаче Наистина, да. вече от една година ми показва отрицателен ХБСАГ-то, не се открива вирусен товар, но нямам антитела. Възможно ли е да не се появят и уместно ли е да ми се спре лечението? Мен това ме притеснява по-скоро. Да. Възможно е антителата да не се позитивират. Това е така. Такъв тип промяна, нали, да се негативира S антигена, наистина е изключително рядко, особено в първите 2-3 години. Обикновено това отнема поне 5-6 години взимане на терапия, за да се стигне евентуално до такъв тип серология. Да. Може да се обмисли наистина при вас спиране. Аз честно казвам, бих казал поне 3 години е добре да се взимате медикамента. Ами аз толкова ги пия вече, Да. лекарствата. Ми, съветвайте се с вашия гастроентеролог дали има резон. Според мен може да се помисли в тази насока. Да. Но шанса за реактивация остава. Реално в първата година, 2/3 от тези, които сме си позволили да спрем терапия, можем да наблюдаваме релапс. И Да. съответно риска от този релапс, както казах, е остра фулминантна инфекция, която може да стигне чундромен достатъчно. Наистина реактивацията на хепатит Б може да бъде изключително опасна. Да. И нас именно точно това ни е страх да спрем терапията, защото не сме сигурни, че бихме понесли риска от такъв тип реактивация. Аз имам двама-трима пациента, които съм си позволил да спра терапията. Но До ден днешен са най-вероятно, си добре хората и не са направили реактивация, но считам се за изключително голяма късметлия в тази насока. това е хубаво. Да. И Тук наистина е под най-вероятно въпрос. Не ви. Да. трябва да се проследявам по-често. Задължително. Ако се тръгне спиране на терапия, задължително на всеки 3 месеца се прави пак АСАТ, АЛАТ, Да. пак на 6 месеца S-антиген, антитела, PCR, абсолютно задължително, плюс еген. Добре, благодаря ви много. ако имаме въпроси от останалите участници, нека да се включат директно. Ще изчакам още малко. Решете се. Аз така бях... Здравейте и от мен. Здравейте, вие сте? Здравейте. Здравейте, аз съм Гергана, съпруга на новозаразен хепатит Б хроничен. Нали, ако мога така да се представя. Въпросът ми е, може ли тенофовира да бъде закупуван без протокол? Принципно може, да. За сега с обикновена бяла рецепта е В достъпен смисъл, в аптечните. личният лекар може ли да го изпише? Би трябвало да може, да. Или без рецепта на свободен прием да се закупи? Сега напоследък с електронните рецепти и малко по-стрикния контрол в Да. аптеките, не съм сигурен дали ще ви го дадат абсолютно без рецепта. Защото при него се оказа, че той единствено вирусният товар му е много висок. 62 хиляди, нали, преди 2 месеца. Всички останали асата, лат, чернодробни, холестерол и така нататък, всичко абсолютно е в норма. Не са повишавани, той от 6 месеца с хроничен хепатит. Те даже намаляват асат и алат. Като никога не са минавали горна граница от 40, винаги са около 25-30 се движат.
Супер. И има много леко омазняване на черния дроб и за сега нямало нужда от протокол, евентуално само хепа протектори, есенциале и легалон да приема. Тоест да Никакви, се съглася принципно. Така е. нали? И евентуално, ако реши да си го закупи въпросното лекарство. Да, на практика не покрива критериите световни за започване на терапия, Да, на но този етап, да. на този етап, да. В практика сте свободни, в смисъл с бяла рецепта, обикновена, може да си купите текст и да си го пиете без проблем. Да, смисъл то нито ще му навреди, нито може да му помогне, предполагам само. Да, в смисъл то ще негативира вирусния товар, той ще бъде 0 в рамките на 2-3 месеца, откакто започна лечението. Но пак Ако не, ако не го приема тенофовира, каква е опцията за влошаване? След колко време много, може би? много малък шанс да стане нещо и то говорим за десетилетия напред. Да, Поне смисъл той просто ще 10-20 остане години. Да. хроничен носител на вирус. Защото за сега няма чисто случайно едно GP да си изпълни задълженията да пусне Да безплатно изскринира. изследване случайно. Да. Дали за добро, дали за лошо, не знам. Ами, бих казал за добро. Минавайте си за този скрининг, за който говорим за чернодробен рак. Поне Да, да. да не е 2 пъти в годината, но поне 1 път в годината. Наистина ехограф и кръвни изследвания. Ако решите да си купувате сами лекарството, мисля, че няма да имате проблем да си го намирате по аптеките. Въпросът е, то не изисква да проследяваме с други лекарства, на практика не взаимодейства с Не, нищо от другите с нищо друго лекарства, не. евентуално около пиент, каквито и да е медикаменти. Единствено само тенофовира може да носи някакъв риск за бъбрека. Само Тоест, тогава. само, да, в смисъл, ако има някакво подлежащо бъбречно увреждане, е добре да нали, се Не, просмисли напълно стратегията. здрав с хепатит Б. Да. Нали? Просто е просто да следите и креатинин и урея. Това са бъбречни показатели, дали той си върши работата добре в бъбрека. Това Да, също и просто следете. Ние това следиме задължително. На другия практика, ми въпрос, аз съм с антитела, като малко съм карала хепатит Б, но са 35. Трябва ли да слагам ваксина или мога да остана така? мисля, че може да си останете така и без ваксина. Нали, смисъл, за мен не е опасно. Не. Не, аз съм се изчистила от вируса. Ами, да, вие сте само с кортотал антитела, предполагам. Тях Да, имате предвид. Да. да, те са ми Срещнали сте вече 35. с вируса, някога си в миналото, успява се да се самоизчистите и Не, то си толкова. беше вирусен, заразен от зъболекар. Нали, тогава. А преди колко време той може да се е заразил, защото той си няма и представа защо е този хепатит. Може да е много отдавна. Наистина нямаме идея как да кажем. Ако не е стигнал до цироза, тогава ще кажем 15-20 години. Ако няма цироза, може да стане преди 2 години, може да стане и преди 20 години, да няма никакви последици от него на този етап. Да. Добре, благодаря за изчерпателната информация. Ако още някой би така проявява интерес да попита доктор Райков, сега е момента да се включите. Последни минути от нашия вебинар. Припомням, че записът ще бъде качен в нашия YouTube канал, така че там можете да го гледате отново. Ако няма други въпроси, аз имам един много интересен, който пациент ми зададе. Може ли да се Да. зарази с хепатит, ако някой го наплюе? Т.е. слюнката да попадне в окото. Сега, касаеше се конкретно за жена с партньорски хепатит Б. Сега знам, че при хепатит Б са малко по-различни обстоятелствата. Та ми е интересно, за хепатит С всички знаем какви са така начините на предаване, но при хепатит Б много често хората се притесняват от дали може да се предава чрез слюнка, целувки, поради високи вирусен товар. Какво е твоето мнение? Всъщност хората трябва ли чак толкова да се притесняват от този тип контакти? Също сме чели в литературата, че може и с вагиналния секрет при сексуален контакт. Това така ли е или по-скоро не? Да стане такъв тип заразяване конкретно при сексуален контакт без презерватив. Теоретически може да стане, то в много конкретни случаи, когато има нарушение на
лигавицата и при мъжа, и при жената, евентуално с дори микроскопични частици кръв. И когато има страшно висок вирусен товар, на практика при сексуален контакт шансът е изключително малък, да не кажа почти пренебрежителен. А при останалите случаи, при обикновена целувка с слюнка, по-скоро не. Мисля, че такава опасност няма. Да. В смисъл, ако някой се порежи и ви докосне окото с кървавата си ръка и кръвта влезе в окото, теоретически да, на практика Но то при това, което най-обикновен физически такъв контакт, здрависване на ръце, целувка, няма как да стане. Аз мятам, че имаме много въпроси, но тъй като не искам да отнемам повече от твоето време, имаме материал за последващ вебинар. Надявам се, че... Само с въпроси. Да, надявам се, че ще имаме такава възможност. Искам да те попитам последно, как пациентите могат да се записват при теб за преглед? Ти практикуваш в болница Токуда, но доколкото знам, има опции за прегледи с направление по здравна каса. Просто да разкажеш и може би ако прецениш да оставиш някакви контакти или начин за записване при теб. Ами, ти ако искаш, може да оставим евентуално телефон, на практика в сферата на модерните технологии, сайта на болницата има такава опция за записване на преглед. Okay. Просто избират специалност гастроентеролог, избират конкретен специалист, ако искат мен, ако искат някой друг. Вече излизат свободните дни, часове. И нали, имат право на избор дали е платен преглед, дали по здравна каса. Така че опциите са там, часовете са там. Това може би е най-лесният начин. Може би по-добрия вариант е да остане през сайта, все пак твоя телефон. Доста по-лесно е, безболезнено. Хората обикновено си оставят телефоните. Нашата информационна система на болницата в деня на прегледа им праща СМС да напомни, че имат преглед. Чудесно. Ами, добре, аз лично нямам повече въпроси. Наистина давам последен шанс на някой, ако желая да се включи и да попита. Междувременно ще споделя нашия сайт, на който просто искам да ви покажа. Може да разгледате секция информационни материали, има допълнителна информация по отношение на... Тук имаме един видеоклип, който сме правили миналата година. Той е много кратичък, той е за хепатит Б, какво не знае за хепатит С. В рамките на няколко минути просто може да отново синтезирано да получите информация за двете заболявания, както тук са нашите две брошури. Те са доста по-подробни. За хепатит Б брошурата е в страници, мисля, 36, където подробно е описано всичко това, което коментирахме, пътя на пациента, какво е лечението, какъв живот трябва да водим, какво трябва да правим. Тези книжки са написани под ръководството на гастроентеролог, така че информацията вътре е абсолютно верифицирана, така че на нашия сайт просто може да получите допълнителна информация, тъй като съм наясно, че в рамките на един вебинар няма как да изчерпим всичко. Просто исках да ви покажа. Ето тук е нашия сайт, секция информационни материали. Ако отидете в секция къде да се лекувате, вече ще видите и всичките клиники за лечение, защото те не са една или две, така че там може да получите техните контакти. Още веднъж безкрайно благодаря на доктор Райков за това, че отдели време, за това, че направи толкова интересна презентация. На мен ми е интересно всеки път, когато говоря с него, защото, както казах, хепатит Б и С са неизчерпаемо поле за разговор и дискусия. Със сигурност ние ще направим всичко необходимо, ако може да направим продължение на този вебинар и за бъдеще. До тогава мога единствено да ви ангажирам, посъветвам да ви насърча всички свои близки да се изследват за хепатит Б и С. Както казахме, безплатни изследвания през общо практикуващия лекар, ако сте на възраст между 40 и 60. Ако не попадате в тази възрастова граница, или го заплащате сами, или посещавате близката регионална здравна инспекция, където се надяваме все още да има тестове за тези два вируса. Когато видите положителен резултат, насочвате се към гастроентеролог, насочвате се към специализирана клиника и оттам нататък има лечение за двата хепатита. Както разбрахме, хепатит С се лекува задължително. Той се излекува в рамките на няколко месеца, докато при хепатит Б се преценява дали трябва да се лекува или да се проследява, но това отново се прави в тясно сътрудничество с гастроентеролога, но предприемаме нещата сами.
Тоест, избираме си един лекар, ето, например, доктор Райков, обръщаме се към него и той ни проследява, за да може всъщност във времето да се види този черен дроб. Има ли нужда да се подкрепи с лечение или се справя абсолютно сам с вируса. Така че ви насърчавам, изследвайте се, лекувайте се и просто желая ви да сте здрави. Благодаря, доктор Райков. Желая ти приятна почивка. Благодаря на всички, които се включиха днес. Това беше нашия вебинар. Така, в сътрудничество с доктор Райков за отбелязване на Световния хепатитен ден, който е в неделя. Бъдете здрави и всичко най-хубаво от мен. Лека вечер!